Продължаваме 21-дневното предизвикателство. 10 минути с Библията. Днес отваряме Евангелието на Йоан, глава 6. Йоан ни показва множество хора. Гладни, уморени, търсещи. Исус ги нахранва с малко хляб и всички се насищат. Но после казва нещо трудно за разбиране. Че Той е хлябът на живота. Не само хляб за тялото, а хляб за душата. Йоан ни показва, че Бог се грижи не само за духовните ни нужди, но и за най-реалните човешки нужди в нашия живот. И че зад всеки физически глад често стои по-дълбока жажда. Прочети Йоан 6 глава, само за 10 минути и си задай един въпрос. Каква жажда в мен само Бог може да утоли? Напишете вашият отговор в коментарите. Ако още не си се включил в 21-дневното предизвикателство, не е късно, влезте в нашия YouTube канал и гледайте видеото 21 дни спечели обсозна Библия.